I want to start from a very big picture first. Първо искам да разкажа от като тръгна от голямата картина. And I'm going to go slowly to the relationship after. И после ще се впусна в действителните взаимоотношения. All person development work. Цялата работа по личностното развитие. Psychology. Психологията. Therapy. Терапията. All the helping professions. Всички тези помагащи професии. They have one intention. Намерението е едно и също. Is to reduce the human suffering. Да се намали страданието на хората. But why we suffer in this world? Но защо страдаме на този свят? Many things of course happen to us. Много неща са ни се случили, But разбира what's се. Very relevant to us tonight? Но това, което е наистина важно тази the вечер, thing that affected in my life a lot. Това, което ме е засегнало много в моя живот, Many of us suffer in this world. Много хора страдат because our inability заради неспособността си to form да формират a natural, healthy relationship. Естествена здравословна връзка. Maybe when I say this word, you know what I mean. Когато ги казвам тези неща, предполагам вие се сещате. And this is a struggle for many of us. И това е борба за всички от нас. It has been a struggle for me personally. Много, аз самият съм се борил с това нещо. And we are learning. И ние се учим. And the work we do, in essence, работата, която ние вършим в фондация всъщност, focus entirely се фокусира изцяло actually relieve human suffering. Върху това да облегчи страданията на хората. And this is one of the areas that we actually suffer the most. И точно това е една от областите, в които ние страдаме най-много. And relationships is the only area in our lives. Връзките, взаимоотношенията е единствената област в живота ни. When we hurt ourselves the most. Когато най-много нараняваме себе си. When we judge ourselves the most. Когато най-много осъждаме себе си. When we find it sometimes very difficult to control. Неща, които са ни трудни да контролираме. Because it involves somebody else. Защото в това нещо участва и някой друг. Human beings are designed for connection. Човешките същества са създадени за свързване. We are not designed to be separated. А не сме направени така, че да сме отделени. And in every relationship we seek a connection. И във всяка връзка откриваме свързването. And what you heard earlier before, това, което чухте преди, the first thing we ever done when we came to this world, първото нещо, което се случва, когато се появим на този свят, е, че се свързваме с някого. This is what we're supposed to be. Така трябва да бъдем. So sometimes it's very difficult for us и понякога ни е много трудно to live separated from other people. Да живеем отделени, разделени от други And the хора. Focus of this area is the relationship. И фокуса в тази област е връзката, взаимоотношението. They have done a lot of research on monkeys, for example. Правени са много научни изследвания върху маймуни. Early days, в ранните дни they separated from their mother. Разделят маймунките от майките. And most of them did not survive, actually. И повечето от тях не оцеляват. They actually died. Умират. And there was a particular experiment they have done. И има един специфичен експеримент. They gave a choice to small monkeys between food and their mother. And a dummy represent the mother. И в този експеримент дават възможност за избор на малките маймунки между food and dummy. Dummy, yes. Между храна и модел, изкуствен модел на маймуна. Not even a mother, something to represent a mother. Дори не самата майка, а нещо, което да представлява майката. And the monkeys choose that dummy instead. А маймунките избират този изкуствен модел. Now you can see how important this is. И виждате колко важно е това нещо.